Ата, добре, го служиха сега него. Ти си тегли през върха. Идеално. Добре ти, Гоша, идеално си пак така. Тегли, тегли сега, добре, тиш. Качи го се на масата, бе, муче. Кофе то, бе. Тегни сега, тегли назад, сега тегли през върха. Не го пускай да те вкара сега от пътя. Хайде Ферит, ами! Дай сега, изтегли сега към тебе. Айде сега горе на дървито. Дай назад малко сега. Дай, ще върти, ще върти, изтегли го напред. Гоше, целия захват, изтегли. Изтегли към тебе, нещо вкарва отвътре. Гоша, отвътре ти. Изтегли лакът назад. И това ти изтегли. Целият глас ще върти. Дай през върха, дърпай. Право през върха, дърпай. Дай, момче.